сте филми Крадени на спомени, Крадени на мозъци или Мозъчни донор. През 1991-1992 година нямаш някаква логика на Мозъчни донор или по-точно някакъв идиотизъм с нещо смешно, което не се направи. И ще ви кажа ти спомен, когато бях закъсал 1991-1992 година, катастрофа, плюса на 5-6 години. Неизбежен случай, неизбежно това нещо, независимо защо от шофьора, който спука на гума с нормална скорост, пътя дъждовен и знаете как е, с вътрешна гума, независимо с камък и лошо, какво да ви кажа, но масов случай с продължението. В една канавка бързо и мост, да продължението спомена е буксуването прямо излизането на автомобила с друг автомобил, да е по-лесно. Ако и това изтече пред награма по някакъв начин, мога да ви кажа, че това е момент състояние на телевизионните кули спрямо частния сектор, разгаря на демокрацията, спрямо това, което съм казал, или копие на думите, спрямо това, което се е сетало, спрямо снимки и напасване на снимките в интернет, спрямо автомобил. Оттам това, което съм казал, дали са мини с цел на един същ автомобил, който е с различни регистрации, с един същ цел. Това, което мога да кажа, това е нормално, но излиза, че повечето хора го свързват с лечение, лудница, неврология и така нататък. Само ще ви кажа следното нещо. С увеличаването на шумометрената вълна, не от мен е това нещо, аз не мога да се забавя с продължението, са води, че не е нормално с изказването ми, а се увеличава по-съзнателно шизофрения на откаченост прямо от други неврологични заболявания, във бъдеш предупреден по въпрос или силене на лекарства, които допълнително увеличават финансовия бюджет. Разход е по-лесно. Дали момент са стояли някъде или научно го обяснявам технологично, информационно, за възрастта съм бил малък, тогава няма съм такава информация. И така, всичко добро и пожелавам, аз съм в градски транспорт. Къде ли? София област. Всичко добро, в София.